момента не знам как се случва, но за един месец отново съм колата и отново ще говоря за награда. Отново спечелих от Coca-Cola, обаче този път, спечелих 1000 лева на Comic-Con, като сега ще ви покажа самото видео. Който бил на Comic-Con знае. Имаш една игра. Снимаш се с косплей и печелиш 1000 лева. Казах си, няма да спечеля, но опитах. Coca-Cola и Unventure Comic-Con. Косплей уинера. Веселин МД. 1000 лева! И сега отиваме към летището, за да вземем батко и той да ми даде iPad-а, защото реших да продължа с, нали, с канала си, нали, да го да става по-хубав, и понеже на iPad може да се обработва много хубаво и много лесно, а и аз сега съм в такава гимназия с текстил и моден дизайн, ще трябва да правя проекти, така че iPad е идеално нещо. Извинявам се за лошото качество, просто е вечер. Трябва да видим така. Не, така нещо пък не се вижда. И ще се видим после. Чао! Montag, lieben, glauben, globen. And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy. You know it's kind of hard just to get along today. Our subject isn't cool, but he fakes it anyway. He may not have a clue and he may not have style, but everything he lacks, well, he makes up in denial. So don't debate, play us straight. You know he really doesn't get it anyway. Gotta play that feel, keep it real. For you no way, for you no way. So if you don't break, just overcompensate. At least звука.
кажеш, става, тук нещо друго, не, копираме, ето на как изгледа, естествено нека го тук, крие се, който няма, смъзвик, че ето да покажа. Копираме първа генерация. Извинете как се отваря, защото аз никога преди не съм имала Apple в живота си. Извинете ли? Ето тук. Дали ще се включи? Епле. Хело! Добре. Сега какво? Извинете, ако може да ми помогнете, аз не разбирам нищо. iOS 11! Каква е брат ми? Запознайте се с него. Аз знам, за първи път се появявам видео на този модул. Така той знае. Да, се оправяш много много по-сигурно с тези продукти. Аз бях човек, който донесе за тук, както сте видяли преди в видеото. Сега, ще го настроим на бързо. Ето, има и българска клавиатура, но самият таблет няма как да бъде на български, тъй като Apple не предлагат софтуера си на български език. Продължаваме, вече избираме Wi-Fi. Като цяло, ще пропуснем цялостното настройване на самия таблет, защото няма малко повече време и не е толкова интересно. За да остави това, я кажи защо си взе Apple Pencil. Защото отделен продукт не върви. Защото съм графичен дизайн, може да изграва и ще ти потребва. Ето. Така че да, ще изчезнем за момент, за да го настроим и малкият пак ще се върна. И здравейте, MD-та! Аз съм Веско и днес ще отваряме Apple Pencil и iPad 6-та поредна. I can't stop.